Цялото обаче е запазено за най-важното по света и у нас. Ето накратко водещите теми в следващите минути. С нощи в 23 часа и 8 минути пети блок на АЕЦ Козлодуй беше включен отново в енергийната система на страната. Това съобщиха на сайта на Атомната централа. Това се случва след като на 22 януари пети блок спря аварийно при сработване на защитните механизми на съоръжението. Електроенергийният системен оператор компенсира недостига на енергия с включване на допълнителни мощности. От Енергийното министерство увериха още вчера, че няма опасност за населението, няма авария и радиационният фонд в страната е в норма. Новият британски щам на COVID-19 е доказан лабораторно и у нас, съобщи директора на Националния център по заразни паразити и болести професор Тодор Кантарджиев в предаването Панорама. С нощи той уточни, че двама от пациентите са пристигнали от Великобритания и веднага са изолирани. Според Кантарджиев няма научни доказателства, че новия щам е по-смъртоносен и увери, че сегашните ваксини са ефективни и срещу него. 8 щама от пациенти, българи, които имат характеристиките на новия вариант на английския щам или английската новата британска генетична линия. Тези 17 мутации бяха открити, потвърдени днеска. При тези 8 души има такива, които току-що са дошли от Великобритания. Веднага са заболели, веднага са карантинирани, веднага са приети в болнично заведение в страната и при тях се доказва този щам. Но щама, ако тръгне в страната, трябва да направим така, че да го ограничаваме. Министърът на здравеопазването Костадин Ангелов ще посети Варна. Той ще се срещне с директорите на регионалните здравни инспекции на Североизток в Разград, Търговище, Шумен, Варна, Добрич и Силистра. В срещата ще участват и регионалните директори на образованието и социалното подпомагане. Новите случаи на коронавирус у нас през изминалите 24 часа са 566, са 111 повече от вчера. Направени са общо 9786 теста според данни в Националната информационна система. Това означава, че 5,8 от пробите са положителни. Вакцинираните са общо 26101, като 850 са вакцинирани за едно денонощие. В болница в момента се лекуват 2844 пациенти, от тях 284 в интензивни отделения. 1248 са излекуваните през последното денонощие, починали са 58 души. Фармацевтичната компания AstraZeneca е информирала Европейския съюз, че ще съкрати доставките на ваксината си срещу COVID-19 с 60% на 31 милиона дози през първото тримесечие на годината, като причина от компанията посочват производствени проблеми. Предварителните планове бяха AstraZeneca да достави около 80 милиона дози за Евросъюза до края на март. Европейски държави затягат още повече мерките срещу COVID-19. Нидерландия въвежда задължителен бърз антигенен и PCR тест за пристигащите от държави с оранжев и червен код. България попада в този списък. От утре във Франция ще може да се влиза с отрицателен PCR. Гърция удължи до 8 февруари задължителната 7-дневна карантина за всички влизащи в страната. Остава изискването за отрицателен тест при влизането в южната ни съседка. Привърженици на руския опозиционен лидер Алексей Навални призоваха за масови протести днес в различни градове на Русия. Кметът на Москва предупреди хората да не участват в демонстрации и напомни, че в момента в страната действат ограничителни мерки заради COVID-19, които забраняват масовите събирания. Близки сътрудници на Навални бяха задържани предишните дни заради призиви за протести. Както знаете, опозиционният лидер се върна миналата седмица от 5-месечно лечение в Германия и още при пристигането си в Москва беше задържан. В Американския сенат демократите и републиканците се споразумяха процедурата по импичмент на Доналд Тръмп да бъде отложена за февруари. Защитата поиска отсрочка, за да може да се подготви. В понеделник, 25 януари, демократите ще внесат обвинителния акт. Самата процедура трябва да започне на 8 февруари. Обвинението срещу Тръмп е за подстрекаване към безредици заради нахлуването на негови привърженици в Капитолия. Още новини ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ.